used to getting what we want. This is London, baby. But remember, don't bite the bait. Are you ready? Ready? Ето как стоят нещата. Предварително се извинявам за бързото говорене. И след кратка пауза, ама наистина много кратка, отново сме на път. Дестинация номер 23, Лондон, Англия. Добре дошли отново на моя канал, пътешествие с Ивайло Ангелов. Крайно време е да посетим британската столица, за да видим с какво ще ни изненада. Днес ще ви изпълня 3 желания. Посещение на Бъкингамския дворец, Тауър Бридж, Биг Бен и Британския музей. Май станаха 4. Отиваме към първата ни спирка за днешния ден – Бъкингамския дворец, резиденцията на британския монарх. Вътре има 700 стаи, всъщност не знам защо са му толкова много. Тронна зала, картинна галерия, а отвън има езеро, голям парк за разходки и ботаническа градина. И какъв е изводът от всичките тези приказки? Станете крал! Ще се опитам да снимам смяната на караула, която става точно в 11:30 часа местно време. Обаче не знам дали да чакам 2 часа след тази тълпа. Съвсем близо сме до Тауър Бридж, една от емблемите на Лондон. Кръстене на крепостта Тауър. Мостът е дълъг 244 метра и висок 65 метра. Ясно се виждат двете кули, които държат въжетата, като по средата мостът е подвижен. Един от символите на града. Кулата е висока 96 метра, а часовника е на 55 метра. Диаметърът на циферблата е цели 7 метра. Под всеки един от тях на 4 страни има надпис.
Domine salva fac reginam nostra Victoria primam, което в превод от латински означава Господи, спаси нашата кралица Виктория първа. Ще помоля операторчето да даде в близък план надписа. Хапнахме на крак и изпихме следобедното си кафе и се отправяме към Британския музей, най-големия в страната, с безплатен вход. Не си пана много по музеите, но влизам специално, за да видя Розетския камък, чието място е в музея в Кайро, където вече съм бил. Има 7 отделни експозиции: Судан, Египет, Рим и гръцко изкуство, и ранна история и други. Не разбирам нищо от египетски иероглифи, но чета се с интерес. Искам да си направя абонамент за тази библиотека. Катедралата Свети Павел намира се на 300 метра северно от река Темза
Това е третата по големина катедрала в света. Куполът е висок 110 метра и широк 34 метра. Отвътре и отвън е украсена в стил Ренесанс и късен барок. Представете си, че се разхождате по Темза от Уестминстър до Гринуич. Настанявате се удобно и се наслаждавате на гледките от двете страни на реката. Вълнението е слабо, така че опасност от морска болест няма. Take me to the place I used to run. Remember the house where I was born. But baby, you don't know me. My baby, you don't know. Квартал Гринуич също много посещавано място от туристите заради Гринуичския меридиан и обсерваторията. Обязателно стъпете от двете страни на меридиана, чувството е уникално, макар че аз нищо не усетих. Също има парк за разходки и при ясно време се вижда сечето на Лондон. I'll show you all the stars I used to hide. No one ever seemed to realize. But baby, you will know me. My baby, you will know. Baby, you don't know. Remember the house where I was born. But baby, you don't know me. Baby, you don't know. I'll show you all the stars I used to hide. No one ever seemed to realize. But baby, you will know me. Baby, you will know. Baby, you don't know. Baby, you don't know. We're a million volts in a pool of light, electricity in the room tonight, born from fire, sparks flying from the sun. Hey, I hardly know you, can I confess? I feel your heart beating in my chest. If you come with me. Канари Уорф, най-големия финансов и икономически център в света, все едно се в Манхатън, жепосъргачи, търгачи, жепосъргачи. You pull hope from defeat in the night. There's an image of you in my mind. Could be mad, but you might just be right. We are the people we've been waiting for. И там има, и там има. We are the people we've been waiting for. We are the people of the open hand. The streets of Dublin to Amsterdam. We'll build it better than we did before. We are the people we've been waiting for.
музей. Влязохме специално, за да видим динозаврите. Somebody told me I've been on this road too long, so I'm sorry if I ever let you down. И както в повечето градове, в които сме били, и тук има специално място за панорама 360 градусова гледка към целия Лондон. Място се казва Гарда над 120. В момента сме на 15-тият етаж и пред вас се открива гледка към Темза и Тауър Бридж. Нищо, че е безплатно. Добър вариант е да си запазите предварително час. I fell maybe a million times. I've walked into 1,000 fires, but I know it's gonna be alright. Yeah, it's gonna be alright. I say no to the non-believers. I say no to being defeated. Won't let go, 'cause I can almost see it. Oh, somebody told me I've been on this road too long, so I'm sorry if I ever let you down. You know I'm trying to make it all better now. Just believe I'm making changes.